Срам ме вече фана, умръзна ми да скитам, като луд Стоян. Он така се скита, никой го не пита. Старец вече стана, за ресил стан. О, жени са мили сине, време ти е вече, ала да си вземеш малта лече. Вито се хоро извива, там долу на Мегдана. Алеле моме юбава, алеле моме гиздава. Тук сред селото гледам на лугото, момите са свили и са се спавили. Яче да си взема, мамо! Ба една тракийка от тракийско поле на име Християна. Айде, тръгнала и малка мама за вода студена. Ой, малка моме за вода студена. Яче да си взема, мамо. Мома се венячка. О, ти е работна, като машият.
Thank you.